България, красива, развълнувана, цветна, ето я събрана в този салон в Чикаго. Развълнувани са и танцорите, и публиката. Прелетяли са песните океана, прелетяли са танците, за да не съберат отново и да ни развълнуват. Ето я нашата България. Уважаеми дами и господа, обикновено се поздравява с добър вечер. Само че аз трябва да кажа прекрасна и невероятна вечер. Някои от вас знаят, че аз съм отскоро в Америка, отскоро съм в Чикаго, но много общувам с американски институции и навсякъде, където стане дума за българи и за България, това е тема за възхищение. Това, което видяхме тази вечер, мисля, че показва на всички нас, че българина не само добре работи, но може и да прави от нищо празник. Мисля, че видяхме, че българина може да прави празник и в Детройт, и в Сент Луис, и в Сан Франциско, и в Торонто, и в Чикаго. Не мога да изредя всички градове, не само в Америка, но и по целия свят, където българина може да прави много хубави неща. Това може да правят само хора, които са от един народ с голямо сърце и с чисти помисли. Бъдете горди от това и нека наистина да доказваме, че България е нещо велико. Аз мога само да ви благодаря, че сте тук и прославяте България. Вие сте най-чудесната реклама на България. И тези, които сте тук, и тези, които сте срещу тях. Благодаря ви. Благодаря за това. Значи чухте, консулът на Динада. От сега всеки месец фестивал във всеки един град. Тръгваме от Детройт и свършваме до Сан Франциско. Благодаря ви, че не всички.